На къде отива имотния пазар в момента? Цените, ще гърми ли балона, в балон ли се намираме? Цените нагоре ли отиват, надолу ли? Много грешна дефиниция на думата балон. Не знам, сигурно някой икономист си е измислил, нямам претенции, че аз съм такъв. Ще се спука ли балона? Аз го дефинирам. Балона в момента е 3000 евро, балона се пука, няма го, ще ни ги подаряват ли имотите? Балона може да издиша, но няма да се спука. Тук е много важно да си подбираме правилно думите. Той балона, знаеш ли как е исторически назад? Не. 2007 е ето толкова голям. Така. 2012 става такъв. После пак ще се свие и той така става. Кривата винаги е нагоре. Исторически, ако погледнем 2008 спрямо 2012-13 година, тия 4-5 години, защото един имотен кръговрат има 3 фази, говорили сме си много пъти, първата фаза спада е около 30-35%. И аз съм си го споделял моето мнение много пъти, че за мен, без да съм икономист, просто гледам статистиката назад през последните 100 години, какво се е случвало. Между 26-та и 30-та година пазара ще поеме в тази посока. Но какво ще се случи ли? Нещо глобално, икономически. И знаеш ли какво, понеже най-честия въпрос, кога ще се спука балона, моят отговор е пак с въпрос, какво значение има?